Ак за топ тим, но този път футболни, става дума в заглавието на Вести Телеграф. Божинката прави дъртото коте, фризьорка в Китай. От публикацията става ясно, че родният футболист Валери Божинов ще отваря салон за красота на годеницата си Биляна Дол в Китай. Ако съдим по последната му прическа, явно дъртото коте вече се упражнява върху главата на любимия си. Клиенти на фризьорката няма да липсват. Първи ще бъдат китайските футболни фенове на Божинката, си изправени от ужас коси от изпълненията му. Всички да треперят. Трепни! Трепни!